Роман Леджин. Пет линейна. Се очаквах да мога да направя на голям екран, което много ме дразни. Обаче както да е. Сега, хора, 100 евро съм депозирал. Гамомат, епизод 14. Тая турма. Пред всяка, знаете, за вчера и днеска 1000 евро са минус. Та има хубав бонус с лепящи жокери. Ако даде, ще пробвам на 2 евро, 50 врътки. Или дава, или не дава. Няма средно положение. NPC. И тя па няма 2 евро ли, бе? Що, бе? Трябва да има 2 евро, бе. Да не знам. Ми е хубаво, на 2,50, 40 натискания, да ново видим бонус. Или някаква голяма печалба. Пожелавам си успех. Добре започваш, без печалба, няма проблем. 2,50 дай. Гамомат тук много ги играт в Германия, между другото. Меркур, Гамомат и така нататък много се играят. Не знам, България играете ли ги, имате ли ги въобще, не ми е ясно. Ама Гамомат... Айде, де. А така... 1,20 так дай. Добре. Трябва 3 от тия. Дай още един. Дай. Yes! Бързи сме ли сръчни? Гъсто най-на Филибет. Колко си ми взела 15 евро? Сега да ми дадеш ни 500 евро, на кой му пука, освен на мен? Давай се. Давай ги те. Ай те. Римлян... Там на девятката е на Асока, кладе по една и направо става лудница. Добре. Или на попа и валет тук. Така. На тази четвърта линия. Айде де. Колко вратки остават? 5 вратки още. Няма тя 5 линия на сега. И беше 10 линей на хващите орли, хиж да не е, ще са най-малко 100 от 200x. Тук те са силни. О, попчета. Колко пари? 15 евро. А, 90 евро. Супер! Колко вратки ми остават? 8. Това е сега последна, не? Или има още едно? Значи това е последна. Хубаво почна с тези жокери, ама... Добре, да не се оплаквам. 170 евро. Добре. Колко екс е това 170 евро? 50x 125. 60. 66x, майче, да. 66. 132. 132, да, 66x идва. Колко е следващия залог? 3,50. Следващия. Да, между другото, ме е вкарал в серии. Да, примерно на единия залог и после като отвоя залога. Да, пак така, че е пробвам на 5 евро. Защото имам да избием 1000 евро от това тор. Аре тя вудо с зарчетата, да, Диана. Пак и те 100 евро съм ги прижелял. Само си ги чекала. Обаче, той при вас 100% е така. Набива ти. И изведнъж е така, сега ти някаква дребна сума. В смисъл такъв, 100 евро не е дребна сума, ама на 2,50 залог. Оп! Ето още една стоянка Мутафова дойде.
Ама на 2,50 за лук, 100 евро, нищо не са. Това са едно 10 евро на 25 цента. Или 10 лева на 25 стинки. Същата работа. Айде да още един бонус на 5 и право прибъртвам. Тя от 9 така дадим. Или? А не, тъй даде линия по пове в бонус. Помислиш, че преди да даде бонус, даде линия, ама не. Айде, не, тън, тън. Един дубъл. А, прибирам. Добре. 5 за 10. Дай една хубава линия сега, бе. И направо прави кешаут. Или бонусче. Данес, фриспин, фрайшпиле, безплатни вратки. Айди бе, кач коня гърба, бе. И предната, един отпред, сега два отзад. Кач коня гърба. Кач коня гърба. Йес! И за това ви казах. Гамомат е тази игра специално. Роман Лейджен направо привъртва понякога. Добре. Добре. Доволен. Сега ако ме едеш или 100 екс да ми едеш, са 500 така. Айди. Айди на баба. Дай на баба. Айди моето момиче. Добре, почваме с Уайлд отпред. Айди. Това ще... Не. После така е отпред да ги нарежда. Добре, сега всяка врътка, поне имам 10 евро гарантира, няма. Не, слаб. Айде, дай нещо да е. Не. Не ще да избухне. Ама то на 9-та врътка има още една врътка след това. Колко е това? 100 евро ли? Сега гарантирани още 10-20 евро трябва да ги има. Ако не еде нещо. Последна е врътка. Дай. Добре, повече, защото стинките са повече. 325. 325 евро. Охо! Така. Закръглям и 500 евро направо ги дърпвам. Идеално стана. 325 евро. Колко екс е това? Момент. Две. 65 екс. Предния беше 66, това 65. Нали така едва? 60 по 5, 300. Да, 65 екс. Няма нищо. Айде още един. Знам, че няма да яде, ама... Пак, това е изведнъж такова шаринко стана на финалчето. На финалкина. Добре. Имам за още тази и още една. Минимум. Печалба. Няма. Окей. Беше ми приятно. Аз съм Борис Ослот. Едно кратко видео на 100 евро баланс, 500 евро бързи смели сръчни, густ до мене Филибето и пак ще ви кача нещо. Ай, чао за сега от мен.